Заповядайте. Ще подадете ли оставката заради офшорната афера? Аз настоявам да подадете оставка и да отговорите на общественото мнение по този начин. Господин Сидоров, заповядайте, седнете. Нека да спазваме правилата на Конституционния съвет по национална сигурност. Добро утро на всички. Спазвайте правилата за Днес сме се събрали. Ако може да ми дадете думата, господин Сидоров. По правилата на Конституционния съвет за национална сигурност президента открива. Дължите отговор за какви са тия пари, които ги търчите по офшорни сметки. Защо превозвате? Няма да ставаме слушатели, свидетели на пиара. Ако искате да станете слушатели, вие без това не сте никъде. Защо превозвате шефа на Дънди Прешъс правителствения самолет, господин Племен? Защо превозвате шефа на Алрубис? Това са колониални фирми. Точно не започваме сега. Не искате да не слагате цензура, ако ви. Ще помоля превозвате какво? Да ме арестува ли? Искам да ви помоля. Отговорете ми на въпросите. Искам да ви помоля да спазвате правилата и да не проваляте заседанието на Конституционния съвет по национална сигурност. Имам право да ви задавам въпроси. За какво сте ви поканили? Господин Сидоров, спазвайте правилата на Конституционния съвет по национална сигурност. Да се укривате от общественото мнение, да не отговаряте на въпроси за офшорните сметки, да не отговаряте на въпроса защо превозвате в правителствения самолет шефа на Дънди Прешъс, една компания, която източва България. Това е ясно, че на Борисов не му пука, защото аз 10 пъти му казах, прекрати тая концесия, той я увеличи, не я прекрати. Вие, значи, си превозвате в държавния самолет хора, които ограбват България. Това е конфликт на интереси. Ако наистина не докажете с действията си ето, сега, това е справка. Моля да ме чуете, господин Сидоров. Справка за кого сте превозвали. Ако не докажете с действията, че уважавате държавността, точно защото уважавам държавността, искам отговор от вас. На най-отговорния отговор от държавата. Който тъпча сметки в офшорни фирми и се правите на морален ментор. С какво основание се правите? Вие сте президента на ГЕРБ. Вие не сте наднационален президент, надпартиен. Уважаеми колеги, за да можем да работим нормално на този Конституционен съвет, който има важни теми за решаване, ще помоля господин Сидоров наистина да се съобразявате с правилата. Иначе ще бъда принуден да ви помоля да напуснете заседание. Ще изпратите охраната да ме арестува ли какво? Ще ви помоля да напуснете заседание. Няма да напусна заседанието. Аз съм член на Консултативния съвет. Как ще го напусна? И тогава остава да напуснем ние и призовавам колегите от другите партии, ако искат да спасим все пак някакъв ред в държавата и да дадем пример, да напуснем. Ти без това напускаш всичко и парламента и това като не ти отърва и без твоето присъствие. Господин Сидоров, благодаря за поканата, господин президент. Аз не мога да присъствам при един човек, който потъпва държавността. Пред очите на цялата нация вие проваляте Конституционния съвет по национална сигурност. На цялата нация аз искам от вас отговор. Защо превозвате правителствен самолет шефове на корпорации и чужди? Това е търговия с влияние. Господин Сидоров, моля ви да изчакате мнението и на другите партийни лидери. Искам да чуя дали споделяте също мнението, че подобно поведение е недопустимо и пред очите на нацията се прави опит за провал на Конституционния съвет по национална сигурност. Прави се опит да получа отговор на въпроси, които ги изисква обществото, а вие не ги давате. Моля юристите на президентската институция да проверят дали могат да отстранят по правилата на Конституционния съвет господин Сидоров, тъй като той не допринася за конструктивния тон и взимането на решение в Конституционния съвет. Господин Станишев, ще чуя с удоволствие и вашето мнение. Господин президент, нека започнем заседанието на Консултативния съвет. Аз мисля, че господин Сидоров може да постави всички свои въпроси по време на самото заседание. Странно е, че господин Борисов напусна заседанието на Консултативния съвет, защото имало и други напрегнати. Но това очевидно е негов стил и начин на поведение вече. Това близо един месец. Затова ще ви помоля, господин президент, да благодарим на медиите и да започнем заседанието на Консултативния съвет. Господин Сидоров, ще искам да чуя от вас декларация. Искам да чуя от вас декларация, че от тук нататък ще бъдете готов да спазвате правилата на Конституционния съвет по национална сигурност.
тъй като в момента с действията си вие се отстранихте най-голямата парламентарно представена политическа сила и сте на път да провалите Конституционния съвет по национална сигурност. Искам да чуя от вас декларация пред всички медии. Да, ще спазвам правилата на Конституционния съвет по национална сигурност. Не, няма да ги спазвам. Господин Плевнелиев, вие не сте господин Сидеров в казармата. Не може да ми нарежете какво да правя. Аз съм свободен гражданин. Имам свободна воля. Обявявам 15-минутна пауза и апелирам към всички представители на парламентарно представени политически сили, включително и на представителите на институцията, да осмислят още веднъж ситуацията, в която се намираме. Междувременно, юристите на президентската институция да проверят дали имам право да отстраня във връзка с правилата и тяхното не спазване за провеждане на Конституционен съвет по национална сигурност лидерът на политическа партия Атака господин Сидеров. Благодаря ви. 15-минутна пауза. Тази пауза нека излезат медиите да поговорим, защото след паузата може да няма никой от нас. Може ли, ако ще продължи по този начин? Само една дума.